към тълпите, които преди малко бяха копирали колизиално. Не знам тази каква е сграда, сега ще отиде да я видите тя. Много помпозно. Скоро някаква арка. Калигите с конете долу. Римските мангали с каруците. И храмовете на двое. Пълно на Октавиан, до Витян. Има там ще отиде към Роман Шахоро. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.